да ги мотивираме да изучават с интерес българската история. Искаме да направим крачка заедно към възстановяването на ценностите в българското училище, които ще повишат самочувствието на учителите и увереността на децата да бъдат успешни. Посланието ни днес е, че всеки един от младите е ценен в общата национална кауза да обичаме България. Идеята на каузата Чиста и свята, зад която застана създателят на фондация Марешки, господин Веселин Марешки, е да ви представим уникална художествена интерпретация на впечатляващите творби на скулптора Ставри Калинов и аниматора Георги Врабчев, които ще бъдат предоставени безвъзмездно на 780 български училища в страната.